Като треньор виждам как повечето пловци правят една и съща грешка. Тренират само сила и издържливост, увеличават обема до безкрай, но пренебрегват техниката на загребване. Педалсите са инструментът, който коригира това буквално за няколко тренировки. Когато използваме педалси в тренировките си по плуване, увеличаваме работната площ на дланите. Това създава допълнително съпротивление, което кара мускулите на ръцете и на раменете да работят по-интензивно, което увеличава мускулната сила. С всяко следващо движение във водата, педалсите изграждат невромускулна памет, т.е. учат мозъка и мускулите ни да работят заедно по най-ефективния начин. Резултатът е по-силен захват във водата и по-икономично плуване. Именно заради тези факти топ треньорите и елитните състезатели по целия свят включват педалсите в голяма част от своите тренировъчни програми. Те развиват сила, мощ, но освен това изграждат усещане за водата. Най-важните фактори за бързо и ефективно плуване.